Уважаеми зрители, изключително ми е приятно да посрещна и следващия мой гост в студиото на След закуска, професор Стела Дерменджиева, която е кандидат за ректор на Великотърновския университет. Влиза в битка с още трима кандидати, но сега ще си поговорим с нея за концепцията и всъщност защо е решила да се включи в битката за ректорското място. Добро утро и добре дошли. Радвам се, че приехте моята покана. На въпроса, защо решихте да се включите в така надпреварата за ректорското място на така един от най-големите, може би най-голям извънстоличен университет, Великотърновския университет? Аз сърдечно благодаря първо за поканата. Хубавото е, че започнахте въпроса, използвайки битка. Битка е в женски род. Така че ако бяхте използвали състезание, то вече в някаква друг род попада и малко не бих се чувствала силна да отговоря, но тъй като започнахте с битка, за мен действително започването е свързано с отговора на много въпроси, защото ако този въпрос бяхте ми го задали в началото, да кажем на януари месец, със сигурност щях да ви кажа, че аз не съм кандидат. Решението беше много личностно, защото смятам, че човек, който е твърде много години бил в този университет, натрупал много житейски опит, две от децата му кандидатствали, едното завършило този университет. Много съпричастно, личностно съм към това, което представлява Великотърновския университет като институция. Приех тази кауза в чисто личностен план да опитам да участвам в тези мъжки битки. Единствената дама сте в надпреварата, така да кажа, в битката. Има ли притеснения известни или как ще се справите срещу немалко? Точно в най-болната част аз действително съм много притеснителен и много емоционален човек. Може би в момента ми личи. Много емоционално приемам нещата. Мисля, че обаче рационално вземам решенията към тях. Емоционално беше решението ми да пристъпя и към този много такъв момент на решението да си подам първо заявлението. Действително в последния момент, днес ме попитаха, ако в 90-та минута съм си подала документите, т.е. съм се заявила участие, какви са моите очаквания и защо е толкова изненадващо. Всъщност кога го решихте? Извинявайте, че прекъсвам. Точно въпрос, И точен, ако не е точен, Решението го взех точно след Знаете ли някои от кандидатурите вече? Аз мисля, че не само аз, точно заради това ми беше първия мотив, защото смятам, че тези предварителни уговорки е една годишна кампания преди това. Т.е. човек, който е работил за много предварително за това си намерение, за тази си кариера, нека да го наречем, смятам, че хората заслужават и друга възможност. Тоест, смятам, че трябва да се борим в момента на идеи, на концепции, а не на предварителни договорки. Тоест една честна игра на предрешеност. Просто беше битката, според мен, прекалено предрешена и прекалено бяха поставени хората, включително и близки до мен, в една такава ситуация, те да бъдат вкарани в предварителни уговорки. Знам, че това не е печелившо. Тоест, не съм проучвала много опитите, но печелят тези, които предварително се организират, предварително се договарят, но това е моята, смятам, и сила в момента. Аз смятам с принципи. Сама ли сама ли издигате кандидатурата или зад вас има инициативен комитет, колеги или от факултета, от който така ще търсите подкрепа, в който сте преподавател? В интерес на истината, абсолютно сама, така ми беше решението сама да тръгна в тази битка. Ще си позволя да цитирам вчера професор Гълъбова на срещата за общото събрание. Започна с едно такова, без нейното разрешение, но ще я цитирам. Тя казва, че до всеки един силен мъж стои силна жена, но за всяка силна жена стои самата тя. В случая, може би, малко така и малко помпозно да звучи или малко надценяващо собствените си възможности, но аз мисля, че това, което към момента се постъпва спрямо моята кандидатура, е, че има едно подценяване. Не защото сте дама, нали? Или нещо друго ли? Знаете ли, много интересно се получи, че така
то сега в момента много вървят срещи, слухове, експониране на кой какво като казва. всички избори в И ми България. казаха, ти най-голямото нещо, което ще успееш да направиш, е да обединиш 3 мъже против теб, което против жена. И аз казах, защо да има такава коалиция? Но защо не? Защо след като има такива кой е отговорки? така основният опонент, срещу кого смятате, че най-така равностойна ще бъде, или как да кажа? Знаете ли, аз с тримата колеги съм работила. Като казвам, нали, всички вие сте достойни. И обращението към тях е на малки имена. Не мога да кажа, че сме приятели или че не сме били в приятелски взаимоотношения. Но достатъчно съм етична да не отправям каквито и да е лични нападки за тяхните възможности, невъзможности. Но това, което най-силно ме мотивира, е да има някакво покритие между думите, тези думи, които аз ги казвам, и това, което стои зад мен. Защото аз мога да използвам много силни думи, много красиви думи, и те да не са покрити с красиви дела или с дела, които не можем да ги проверим. Тоест, ако казвам аз, че съм била в основата на създаване на нова бакалавърска програма или бакалавърски програми, нова специалност. Ако съм била в основата на ръководство на магистърска програма, това да може лесно да бъде проверено. Тоест, но много пъти така, в момента, нали, знам, че изборният момент е много манипулативен, но аз съм заложила на пълната откровенност. Човек трябва да бъде... но да не накърня тези хора, на които са ми повярвали. Тоест откровенно за моя сметка, но не за сметка на другите. Както казах в начало, една честна игра обещавате, така да я кажем, няма удари към моя страна, засегнат ли ме, просто ще видят колко мога да бъда отговорна към действията и думите си. Добре, чудесно, направо мъжко така звучи. Не, аз не искам да хвърлям такива безпочвени притеснения. Знам, че трябва да го има и шоу момента, тъй като професионално се занимавам с методиката. На мен методика. Това е вие много... на това учите се пак Тоест, мога да използвам различни трикове, мога да използвам и женски трикове, които ще бъдат сигурно печеливши, но не полезни. Не полезни. Добре, поглед към концепцията. Реализъм, прагматизъм, компетентност, отговорност, иновативност, така обещавате или всъщност споменавате, ако получите доверие. Къде липсват всичките тези изброени, как да кажа, в управлението сега на Великотърновския университет, или пък искате да подобрите, да кажем така, защото така иначе 8 години се управлява университета от професор Лекоступ. Не можем, нали, от тук насетне какво ще се прави с новият ректор. Разбирам въпроса и абсолютно пряко свързан с концепцията и с това, което е написано. Аз само ще направя... Мисията ви, така да кажа. Една малка интродукция ще направя за концепцията. Действително, срока беше много кратък за мен, за да подготвя концепцията и за съжаление или сравнение с другите колеги, аз нямах това време да използвам други мои съмишленици за написването, за прякото написване на концепцията. Тоест, вие сама абсолютно си подготвихте концепция. Тази концепция е написана основно от мен, но са ми помогнали още 3 колеги. И това е в окончателния вариант, който съвсем мъничък екип е работил в тях. Моята идея беше, когато правя тази концепция, тя да бъде повече като стратегия за развитие на университета, не за управление. Аз искам да се развива този университет. И тази стратегия много лесно може да стане по-нататък програма за действие и върху тази програма, щом имаме програма, и могат да се набележат и съвсем конкретни мерки по всяка една идея. Обаче, тъй като това е концепция, това е едно виждане, което през всички положения трябва да търпи развитие, но то трябва да гарантира, да бъде основано на някакъв реализъм. На мен чисто популистки ми беше много лесно да извадя няколко пикантни, нелицеприятни моменти, които се говорят, и ще използвам по същия начин. Говори се, казват ми, пишат ми, и то би било ефектно, но каква полза за университета? Ние всички в този университет искаме, когато го кажем, той да бъде силен чрез хората си. Аз смятам, че и не искам да обидя никого от колегите, които работят, защото лично аз се чувствам обидена, понеже вие
ме навеждате към мисълта какво е в този университет. Ами да, какво искате и ще променете до сега в този мандат, кое ви така дразнеше, как да кажа, така направо? Ами, съвсем откровенно, аз лично... За да поемете, нали, по този път, да искате да управлявате и да... Значи аз, това, което искам да кажа е, че ще го споделя и пред вас, когато слушах отчета на ректора, когато той си го представяше, за мен чисто човешки изпитах тъга. Беше ми тъжно поради няколко причини. Първо, когато се прави отчет за дейността на ректорско ръководство, на екип, би било редно екипа да е до теб. Тоест, за мен нормалното е да тръгнеш сам, да се опиташ да изградиш екип, а по-късно вече, изграждайки този екип, ти да можеш да завършиш дадена дейност. Много е трудно да се прави екип. Повярвайте ми, мисля... Тоест, защото не седнаха до него заместниците или не това? Нямам предвид това сядането до тях, а просто екипността да присъства. Тоест... Или че той пое цялото и го представи без останалите. Не знам как. Това се иска да има в университета, да има екип. Да има различни екипи, работещи. Имате ли такъв, ако седнете в ректорското място след 25 май? Сформирам вече. Знаете ли на кого да се доверите? Това е голям академична общност. Много преподаватели. Много са. И аз, ако веднага ви отговоря на въпроса, че знам, сигурно себе си трябва да излъжа. При всички положения имам хора, на които бих имала доверие, защото знам, че те могат да поемат отговорности. Да, в една или друга сфера. Знам, че те са правили нещо и без да имат тази отговорност. Както и аз, значи аз съм постигала неща, които въпреки ситуацията, искам да се създаде такава обстановка. Инициативността. Тези, които правят нещо, да могат да бъдат експонирани, те да бъдат фаворизирани заради работата. Всяка една инициатива не да идва от ректора и той да свежда какво трябва да бъде. И всяко едно решение да бъде обосновано. И за това... Тоест екипни решения, така колкото се може повече хора да дават идеи и отговорности. Повече отговорности и повече работа. Не еднолично управление. Няма да видим това от вас, ако не, аз ви казах, че аз имам кауза. Моята лична кауза, щом се ангажира с кауза, че трябва да дадеш много. Аз ще дам труда си. Обещавам го и това ще изисквам и от другите. Какво ви е мнението по въпроса, че рейтинга е спаднал на Великотърновския университет? Това беше мнение на един от кандидатите, професор Милко Палангурски. Той го каза на пресконференция, не си го измислям и отчете данни, изнесе. Споделяте ли това мнение или може би имате ли такива наблюдения? Че... Това, което със сигурност мога да ви кажа, че аз не съм правила задълбочен анализ, но съм се запознавала с системата за рейтинг, която е оповестявана. Знам, че още през 2012 година лично видяхме, че има посочени, понеже рейтинга се прави и по професионални направления, видях, че за някои професионални направления за научна дейност имаше нула. Нула. Това, което означава, че цели структури, основни или преподаватели. И другото, което се направих труда, това, което да погледна, дали са взети някакви конкретни мерки, включително и на различните основни структурни звена по този рейтинг, защото този спад на рейтинга не е от тази година. Това е чисто статистически е въпрос, който стои, да кажем, в последните няколко години. Без да казвам, че тази система за рейтинга е добра и лоша, както и за много правилници. Проблема е в прилагането. И нашия най-голям проблем, който към момента, без да съм правила такъв ситуационен анализ, и т.е. моята концепция, когато я писах, не я писах на базата на анализ на проблемите. Защото това е много сериозно нещо. Тоест, вие надграждането искате, там да търсите да помисля основните фактори, върху базата на които може да се стъпи, за да се продължи. Защото трябва да съм абсолютно наивен или човек-песимист, да каже, нищо не е направило, идва мисията и сега ще оправи нещата, ще направи невъзможното. Искам да бъде нещо реално. И затова във всички моите идеи, насоки за отделните звена в концепцията, няма да видите нещо, заради което да няма идея. Какво може да се направи? Кое е направено в някаква степен, ако е направено, къде има пропуски в този анализ и може да се стъпи като фактор,
като ресурс, като институционален ресурс, какво да се направи. И звеното, което търся аз, което смятам, че ние можем да направим, това е изцяло учебната и образователната дейност. Точно така, и те са и пред мен. И наистина, като се каже един университет, първо хората си казват специалностите, профилите, които там се предлагат. Създаване на система посочват за проучване на образователните нагласи по специалности, която да следи промените на интереса, на качество на преподаване. Това е сериозно. До момента не е ли имало такова проучване, или пък вие искате да го доразвиете, или не било в достатъчна степен? Аз съм силно привърженик на системния подход. Смятам, че добре функциониращите системи, отделни системи, катедрите, факултетите, университетските структури, управляващи, ако работят като системи и всеки един елемент си има своята отговорност и той е наясно с тази отговорност, би работил и би направил много силен университет. Тоест предлагам точно обратната система, да се създадат такива механизми, че всяка една автономия, демократична автономия на ниво катедри. Тоест думата децентрализация, аз изведнъж виждам, че се предлага и от всички кандидати. Изглежда и действително проблем на това децентрализацията, но съм имала възможност да го видя на практика какво означава това. Какво означава научна децентрализация, какво означава финансова децентрализация. Ако всеки един факултет си има възможността той конкретно да се носи отговорността за учебния процес, за съставянето на учебните програми, за съставянето на учебните планове и за изпълнението на тези учебни планове, мисля, че тогава, изграждайки всичко в стройни механизми, в стройна процедура, в стройна система и то функционираща. Защото аз мисля, че това, което може би е най-силната част в момента на действащите органи на управление, то, че има безкрайно много правилници, процедури, има ги, но въпросът е в прилагането. Каква е системата да се проследи? А може би те трябва да бъдат различни за всеки факултет, в зависимост от... разбирам ви кое искате. Значи, моята идея е силни катедри, силен факултет, силен университет. Обратно. И това би могло да се постигне точно разчитайки на инициативността на отделните хора. Тоест, тези, които генерират идеи, те трябва да бъдат поощрявани, включително и с материални стимули. Не откривам аз топлата вода да кажа, че трябва да има допълнително материално стимулиране. Разбира се, хората не отиват да работят просто така за, как да кажа, колкото да се уплътнят времето, трябва да има и труда да бъде добре възнаграден. Аз, доколкото разбрах от отчета, са увеличени през този мандат. Втория от 3 до 17%. Заплатите. Да, и аз така разбрах, но не можах да разбера кой е 3, кой е 17. Просто ето тази яснота. Така беше дадено, нали, като цифри, аз само цитирам. Нали? Ако има прозрачност, то трябва да се знае. Аз съм получила 3%, Хикс е получил 7%, на базата на какво? Как са определени? Значи много ясни правила на това кой, какво и защо. Кой работи, за какво работи и какво получава. Тоест, вие сте склонна да поощрите финансово, ако някой наистина преподавател издига катедрата, вие като основните структурни звена. Тоест, моята задача, така я виждам аз, да се създадат условия, за да съществува система и тази система да има ясни приоритети и в тези приоритети всеки да може да си намери своето място спрямо това, което работи. Тоест да има едно самочувствие, едно уважение на труда на този, който работи и на този, който не работи, а повече разчита на приказките или на изявата на това, което би могъл да направи, защото аз съм срещала и такъв тип. Сега не знам как да поставя, но имало ли колеги, които наистина пък, как да кажа така, малко неглижират своята работа и така просто са в университета, така да... Пък сблъскали ли сте с такива? Или, разбира се, не говорим тук за имена, но има ли такива хора, които не има мястото там? Знаете, разбирам въпроса, но ще отговоря така. Аз по някакъв начин винаги съм се свързвала с работещи хора. Много голям късмет съм имала в живота, защото винаги в различните моменти съм се опитвала и съм, не само аз, но някак съм попадала в ситуации, където хората работят и където някак си и политически, и други зависимости са оставали по-на заден план.
Със сигурност, нали, не мога да хвърлям така обвинение към хората. Разбира се, аз казвам, нали, как ще преодолеете, да речем, има хора, които са по-малко пък стимулирани, нямат или желание, или нещо, специалности не вървят някъде, няма прием. Затова според мен трябва много действащи да бъдат факултетите. Те са хората, които знаят. Аз сега без, нали, мога да чуя това, което се експонира във Фейсбук, или това, което се казва в медиите, или това, което някой на някого е казал, но в крайна сметка, за да върви университет, трябва да има много ясна процедура и действа на тази процедура. Тоест всеки да е ясно дори такъв сигнал или такова нещо, като се чува, то трябва да бъде доказано. За мен това, което прозвуча много, не мога да кажа, че съм прочела много задълбочено отчета, но ми падна съвсем случайно тази информация, как март месец са правени посещения в еди коя се аудитория, в еди коя се аудитория отишли преподавател, как изгонил анкетьор, и с това се занимава ректора. Някак си това ми обягва от задълженията или от правомощията на един ректор. Да, може би на ниво катедра или факултет за учебния процес. Да. Трябва да има много ясни правомощия. Кой за какво отговаря и какво влиза в неговите правомощия. И работейки така като всеки, знаейки се за какво може да прави, какво иска да направи, защото това е въпрос на инициативи. Ние сме институция, и то би трябвало институция, която включва не само научна, но най-вече образователна, пък и културна, най-вече институция. И това, което, нали, в тази институция трябва да защитим тези позиции. Разкриване на университетски център за научен мениджмънт, както и вие споменахте един-два пъти в досегашния ни разговор. Имаше разкрити центрове или как да кажа институти, центрове по-скоро за научно-изследователски център, имаш по българистика, по... Какво още не достига в тази връзка, че да разкриете университетски център за научен мениджмънт, за управлението на тези центрове или институти, ако щете? Първата ми идея е, че това, което го имаме като потенциал, трябва да се експонира. Защото ние действително като университет имаме доста научни постижения, с които смятам, че на този... Нека да се изнесе международното защото имаме хора, много добри специалисти, които работят в областта на българистиката, нека да го кажем, и те имат националния престиж, но никой от тук нататък не е направено нищо като система, как би могло да бъде погледнато това от европейски поглед. И не само от европейски, от международен поглед. Така че това ми е основата да се, както аз в никакъв случай не откривам топлата вода, да се съчетаем много добре в едно научната и международната дейност. Защото те са много... Там сме силните, чрез науката и чрез обучението. Тоест, нека да поканим тук на факултетски нива, да създадем такива проекти, че да могат да дойдат чуждестранни учени, да им създадем условията по всички предметни области и към всички специалности да бъдат насочени. Защото това, което на мен много ми се иска, действително да имаме досег до такива открити лекции, които да не са само и във връзка с програмата Еразъм, която е действаща и е чудесна, но тя е плод на инициативата на отделните преподаватели. Тоест, аз мисля, че много добре познавам тази система, че и никога не съм попадала в ролята... Вие имате студенти, които сте... Да, ще ви отговоря. Ще използвам един такъв битовистки израз. Никога не съм била в ролята на куковица, т.е. да снасям яйца там, където не са мои. За това, което казвам, нали, мога да застана изцяло за думите си, може лесно да бъде проверено. Т.е. договорите, които се правят по Еразъм Плюс, те са инициатива на преподавателите. И за това смятам, че... на университета. Трябва да има координационна дейност, но координацията трябва да стигне до ниво факултет. Там е силата, а вече ако самия университет инициира такива договори, те вече това могат да минат и на други нива. И другото, което ми е най-важното, е отделни силни факултети, равнопоставеност към отделните факултети. А не, че си
нашия човек, ти си човека, с който си влизаш една година и половина преди това с всичките си договорки на ниво приятелство или неприятелство, не знам, но въпросът е да бъдат ясни тези взаимоотношения. Аз казвам, зад мен никой не стои към този момент, аз тръгвам сама и търся съмишленици за работа. Ставали ли сте свидетел все пак на такива приятелски кръгове, как да кажа, за един факултет да има повече, за друг по-малко? И то всъщност може ли един ректор това да реши? Като или финансово, или да направи... Значи, моята идея и във връзка и с изборите, която е много важна, за мен представителите на отделните факултети в академичния съвет трябва да бъдат избирани от самите факултети. Тоест, аз да не посочвам кой да бъде член на академическия съвет на факултета по изобразително изкуство. Защо? Има твърде голяма вероятност аз да не ги познавам тези хора, които биха защитавали. Точно техният кръг ще се издигне кой да ги представлява. И още нещо, което го има в Софийския университет. Аз не крия, че съм възпитаник на Софийския университет. И при всички положения там дори сега също е актуален въпросът за изборите. Изборите не са режисирани. Първо да се избира ректор, да се избира ректорско ръководство, след това да се избира послушния декан или непослушния декан, да се избират деканските ръководства, да се избират ръководителите катедри. Демократичният принцип е обратно. Избираме първо ръководителите катедри, след това отиваме на следващото ниво, избираме си кои са нашите представители, които ще ни представят в факултетския съвет, общото събрание. Всички хора. Да. Защото не смятам, че трябва да бъде една част на малка група да предрешава винаги изборите. Надявам се, възможно ли да създават кръгове, които казах, че е идея за мен и кауза и горя в нея, действително, защото много силна болезнена чувствителност имам към несправедливостта. За мен това е несправедливо. Демократизма налага да вървят, може би, отдолу нагоре. За да не и независимост на мандатите. Изтича 4-годишния мандат на ръководител катедра, избира се, няма да чакаме да има ректорски избори, че тогава да изберем други и временно да назначаваме друг. Ще може да се избира друг. Няма да предлагате това. Да, независимост, автономност на изборите отдолу нагоре, както са при някои от другите университети. Нека да използваме тези действително да постигнем в конкурентна среда да намерим нашето място. И най-вече да намерим конвертируемост на нашето обучение в тази конкурентна среда. И то залагайки точно на националната ни идентичност като университет. В тези условия, в които сме конвертируемост, конкурентоспособност и на национална отговорност. И естествено това може да стане само в финансова стабилност. Точно така, защото пък в последните години на тази финансова криза, може би и там ще се сблъскате, ако станете ректор с финансовата част. Но преди само да съм оставил за накрая, искам да попитам, в тази демографска криза, в която живеем и липсата на студенти не само за нашия университет, а за много, вие казахте и в Софийския, просто как ще се борите с това? Нова специалност ли е? По-атрактивна ли специалност бихте предложили? Или намаляване на такси? Или... Знам ли? Залегнато ли е това? Да, значи това, което ще ви отговоря личностно, ще ви отговоря. Тази година аз имам кандидат студент. Имам 3 деца, това е третото дете, което... Браво, да са живи и здрави. Другите 2 са завършили? Завършили са отдавна, да. По вашия път ли? Само нещо любопитно? За съжаление в други, да. Голямата ми дъщеря в момента живее в Лондон, завърши в Япония, занимава се с съвсем далечна дейност. Ама може черпите вие опит от нея. Да, и това ми е проблема, че може би съм имала възможност в различните времена да видя твърде много неща, които бихме могли да ги заимстваме, обаче на базата на нашия принцип. Втората завърши право. И сега за тази демографска криза, понеже поставяте въпроса. Липсват студенти. Млади хора изчезват навън, заминават и не могат да се попълнят, а специалностите са много, които се предлагат, не само от нашия университет, като цяло говоря. Всички висши училища. Това, което ще ви отговоря, в моята диплома пише специалист по география на населението и селищата. Тоест, в момента чукате точно на отворена врата. Демографската криза е състояние на демографските показатели за определено време. Годината, която сега са кандидат студенти, вярно, че са много малко. Но е вярно, че другите университети и предишните години те нямаха неусвоени бройки.
Нямаха. Доколкото така се изнесоха в техните отчети. Доколкото гледах предизборната кампания за Пловдивския университет, там това се беше отчело като факт, че нямат неусвоени бройки. Докато в другите университети аз съм участвала, понеже в момента доста хора афишират участието си в различните експертни комисии към Националната агенция за оценяване и акредитация. Аз съм участвала в Софийския университет в акредитацията и виждам там какъв е приема. Тоест по едно професионално направление, което го имаме и нашия университет. По това професионално направление съм участвала в тази комисия. И моите впечатления са оттам. Тоест, също бройките, които са усвоени, ние имахме една от най-хубавите, пак личностно отивам, но няма как това ми е емпиричния момент, специалност, в която сме имали до сега около 60 човека прием. Тази година първи курс са записани 9 човека. Това е страхотен спад. Да, спад е. Ето наложи се, мисля, че четвърто класене или пето се направи тази учебна година всъщност, така че остават незаети бройки. За нас кампанията, за мен трябва да бъде устойчива. Другите университети преминаха към перманентни сесии. Може би ние не би трябвало да разчитаме на тази инерция, която има отпреди. Имам и други конкретни предложения, но смятам, че нямах към този момент възможност тези инициативи, които имахме, нямаха възможност да се реализират. Мога да кажа и нещо в този въпрос в приема за новите специалности, понеже преди маничко стана въпрос. Аз съм участвала в създаването на нова специалност, на две. Едната беше отхвърлена от Академическия съвет, без мотиви, без обосновка. Значи тази, която вече има обучение, които завършиха обучението е културен туризъм, тя беше приета и съществува и смятам, че има много мотивираните, много интелигентните студенти в тази специалност, а другата специалност, бакалавърската, беше география и икономика. Културен туризъм е в катедрата, исторически. В историческия факултет, Тя тръгна първо имаше магистърски програми. Тя е много атрактивна специалност, особено за и нашия град, и за България с толкова културни паметници. Реализира се, казвате. Към момента, значи, миналата година завърши първия випуск, но така или иначе, ето тази система, която трябва да се създаде за обратната връзка. Според мен, знаете ли какво? Мисля си, че трябва да създадем условия на нашите студенти, още докато са студенти, да си намерят работа. Да могат да практикуват вече, да не е само затова залагам много за практиката и всеки ми казва, няма пари. Как другите чуждестранни университети решават този въпрос? Нека да почерпим опита. Има много добри практики в нашия и в нашата казвате дъщеряви. Просто вероятно имало практика. Много студенти са ми споделяли, които са завършили в чужбина, че залагат наистина повече на практическа дейност. Преподавателят само дава основата и вече работят с... Проблем е, че нашия град, университетски град, не създава толкова и възможности и на студентите по време на обучението си да работят, т.е. да си подпомагат обучението. Действително състоянието е такова, че трябва да се вземат тези мерки, но мен, което ми прави впечатление, по какъв начин избират новите кандидат-студенти къде да отидат. Аз се сблъсках много сериозно и това беше един от мотивите ми. Например, моя син къде да избере. Той не пожела да избере нашия университет. Това беше наша лична драма, семейна драма. Добре, точно вие пък, дето сте от университета, не можахте ли да го убедите или категорично не желая? Каква е причината? Ако не, то това е лично. Лично е причината и не бих казала, че само... Той заявява, че иска да учи нещо, което ще му гарантира работа. Много прагматичен поглед. И въпросът е, че той и неговите приятели това търсят в момента. Тоест, ние когато правим дадена специалност или се опитваме да я представим... трябва да е съобразена с пазара, нали така да кажем. Или с приоритетите на държавата. Ето тук вече малко идва в проблем. То е политика. В случая нашата образователна политика трябва да се вмести и с регионалните дадености. Тоест, ние можем да потърсим различни такива лостове, че да дадем сигурност на нашите студенти, че когато изберат дадена специалност, те после ще могат да отидат и да се реализират. Да са конкурентоспособни на трудовия пазар, както сте го и залегнали в
концепция. Финансово-стопанска дейност. Една от твърде щекотливите теми. Щекотлива тема. Университета има ли така добър бюджет, с който наистина да реализира тези всичките добри практики, да почерпи, научната дейност да се развива, да създава проекти, материалната база да се подобря. СПА центъра и спортният център бяха наистина добре подобрени. Не мога да кажа, аз лично съм ходил да ги видя. Материалната база е на добро ниво в университета. Може би вие ще надграждате, ако бъдете избрана. Но къде има това, пропуски? което искам да кажа по всички положения, че аз искам много да повярвам на отчета на ректора, който и на това, което каза. Тоест, ако това, което казва е истина, това означава, че нашия университет е в добро положение. Тоест, че има на какво да се стъпи. Но това, аз казвам само това, което съм видял. Но, понеже казвате, ако стана, аз при всички положения ще искам да съм наясно. И то не този да ми каже, он да каже, а институциите всичко да покажат. Ще се провери, ще се види. Всичко ще бъде подложено на анализ и всяко едно добро дело да бъде поощрено и всяка отговорност да бъде поета, ако това има разминаване. И другото, което не смятам да се нагърбам с несвойствени неща. Смятам, че трябва да се създадат специализирани. Когато кажем стопански съвет, не в стопанския или в финансовия съвет да влезе, нямам нищо против историк, нямам нищо против филолог, да влязат хора по компетенции. Когато хората... Там също говорите за система, както говорите всичко да е като механизъм. Всеки да се отговаря за това, което разбира. Да, организацията и системата е в силата на всяко едно начинание. И още нещо, понеже със сигурност за изборите, което е много важно да се каже, че не тръгвам, искам много ясно да бъда в този вариант, не тръгвам, за да стана заместник ректор. Бях чула вече... Аз ще да ви попитам, изпреварихте. Добре усещате. Не, аз мисля, че доста неща, информацията не винаги е печеливша и полезна. Защото сте четирима, да не стане така всички да станат заместник в интерес на истината от четвърти започнахме, ако можем да кажем, кампания и в момента имам на електронната си поща, аз даже ги разпечатах, над около 30 на писма, които са много конструктивни и градивни. В смисъл, с предложения, с идеи. С много конкретни предложения. За част от тях са ми много близки като предложения и разбираеми. За част от тях, честно да ви кажа, даже не бях се сещала, че може да има и такъв проблем. Нали, че съществува този проблем. Тоест, аз в никакъв случай не мога да се нагърбя да кажа, това са проблемите на университета, аз ще ги реша. Тоест, това подлежи на това става с хора, с екип и така нататък. Но това създаване на стопански съвет ми се струва наистина добра и то по компетенция. идея. По компетенция, нали? Специалисти, точно така. Да направим, за да го имаме информация. Защото сега също има сигурно много комисии. Аз така предполагам. Знам, че има и много съвети, но въпросът е какво се прави. Нали, как да разберем ние, че се прави нещо? Това ни е, което какво може да се направи. То ще се види с какви пари ще оперира. Все пак 4 години е мандата, нали така? Така че едно правителство, друго се сменя. Знаете, това е също щекотлива тема. Но каква е ролята на студентите в изборите? На студентите, на студентския съвет? Струва ми се това също доста важно. Статия прочетох в петък. Така, не... В интересен стата много щекотлив въпрос. Много въпрос, който има много различни отговори. За мен най-големият проблем... Могат ли те да накланят везници, така да кажа? Сега ще ви отговоря много откровенно. Моят най-голям проблем, който виждам аз, е, че няма представителство на студентите на всяко едно ниво. Тоест, студентите са поставени в такава ситуация, че те да избират ректор. Ама какво? Това се говори масово, че те в даден момент имат тази възможност. За мен е по-важен въпрос. Пак погледнах решение на Академически съвет. Не видях нито... Може би не съм достатъчно честна, за да кажа, че всичките документи много подробно съм ги изчела, но не видях студентски въпроси поставени. Да защитят студентските си права по някой проблем, който дали всичките студентски права не са били нарушени. Тоест, представителството на студентите е много важно. Да отстояват тяхните права, тяхните задължения, тяхните отговорности. Аз това говоря и на впечатления, които има от факултети. Не е тайна, че не присъстват.
студентите. Тоест, те присъстват единствено, когато от миналите избори, сега със сигурност ще ги видим. Не искам да ги обиждам тези студенти и не смятам, не искам да ги поставям в това положение, в което те са се поставили в момента, някой някъде да им казва за кого и как да гласуват. Защото те действително не са поставени в ситуация да избират. Защото по какъв... те не са поставени равнопоставено да имат възможността да избират. Да, защото ако има квотния принцип и при студентите, спрямо броят на студентите, спрямо отделните факултети, тогава си мисля, че тези процедури също ще бъде много по-защитима за тях. И другото, което ето за Софийския университет, сега в момента ми показаха по какъв начин тече електронно гласуване за кандидати за членове на Общо събрание на факултет, на един факултет. Електронно гласуване, което, защо ние живеем в това време? Този дигитален свят, съвременен и много други неща. Ето, пример, аз нанасям протоколите на оценките на студентите и после те имат електронен профил, но друг човек им нанася оценките. Защо е тази бюрокрация? Защо аз да не мога да се нанеса оценката и електронно и студента да се види в твоето електронно досие тази оценка? Така, практично е, наистина. Няма смисъл да има. Да, и много други административни разходи, които биха се поскъсили. Да не помислят, че ще съкращавате хора сега, ако ни гледат, или просто оптимизиране говорим, нали? Модерно да се каже оптимизиране, мисля, че е по-важно да се помисли какво може да се направи. И къде и как. Наистина един преподавател може спокойно да се нанесе. Разбира се. Не по 5-6 инспекторки. Или така нататък. Проблема е, че някои са прекалено много ангажирани с много отговорности, с много допълнителни административни неща. Да. И аз смятам, че действително трябва да създадем един по-лицеприятен образ на присъствието. Ето, студентите там могат да участват. Защо да не им се даваме почасова работа в библиотеките? Това в който и друг университет, да кажем престижен, или европейски, или друг континент, студентите участват активно и в учебния процес участват като помощници, като медиатори на отделни упражнения. Защо при нас да не го въведем това? Ето един ресурс. Наистина, ето един ресурс, който наистина може и остава като че ли не използва. Аз имах сега възможност студентка магистърска програма да я включим в практическата подготовка на студентите, които завършват. Трябва да ви кажа, отговаря ли на, как да кажа, изискванията, справя ли се? Един млад човек, който от скамейката е Даже съм щастлива. Аз смятам, че трябва да ги подкрепяме. Във всяко едно начинание да могат да се реализират. Това е нашата мисия. Нашата мисия е не само да им дадем някакви знания, които по-нататък не могат да ги използват, а да им създадем компетенцията да се чувстват уверени и да могат да се намерят работа. А не да завършиш 6 години да учиш и после да ти искат опит. Инвестират родители и средства и така нататък в тях, в децата си. Ето ви 3 студенти. Дай Боже, третията, както се казва, да стане. Това е огромен финансов ресурс. Нека после да бъде възвръщаем и как да се възвърне, да се реализират младите хора. Добре, като сте били млад, как сте направили вашия избор за вашата специалност? Моята специалност, аз започнах книгоиздаване, тя беше първия випуск, аз съм първия випуск в университета на Великотърновския, гордея се, реализирах се и после направих магистратури 2, политически менеджмент, не в Софийския университет и журналистика в Софийския университет. Завърших, но аз си ги избрах, не някой, който да ме насочва. Моите родители са други по професия, ветеринари, строителен техник, така че, но сам избрах. Може би това ще си... аз точно за това питам, защото избора в някакъв случай... Но избора ми, надградих с Софийския университет. Струваше ми се, че нещо още не ми достига и така отидох в Софийския университет да се взема още по-престижно образование и така. Но се реализирах, все пак. Моята идея е точно това да използваме, да дойде от Софийския университет тук да продължат магистратури. Има варианти. Ето, може. Аз на обратния път направих. Но ето, така направете, като да станете ректор. Последно да питам, ние с това започваме. Удари под кръста очаквате ли? От кой? От колеги, приятели, неприятели, от кандидати?
Много Кой ми се иска да ви спре? Да, Така? много ми се иска да бъде... Или да мине гладка Да, много ми се иска, но... кампанията. Допускам ги и Допускате. Да, допускам. Била съм в ситуация, в която съм, да кажем, че са били нелицеприятни, включително дори когато се разбраха за моето решение от къде се тръгнала с тези ръбове, толкова ли се смела, нали, ни такива твърде битовиски изказвания от академични люди. Да, знаете ли, че това не е естествено, защото Великотърновския университет, ако сте се направили труда да видите съотношението мъже-жени, в никакъв случай не е в полза на мъжете, защото трима мъже да тръгнат е само една жена. Нормалното би било... Да, процентите долу-горе... Лесно може да се провери, особено като прибавим... Да се види, така че тя е много лесно да се направи това съотношение, че не е справедливо дори това съотношение. И още нещо, което в тази връзка за ударите показано, но поне пак ще перефразирам едно мнение, което беше поставено след като публикувах моята концепция във Фейсбук. Цитата от Тачър, Маргарет Тачър, която казва, че мъжете от работата и в политиката с мъжете са показали, че те не са здравомислещия пол. Аз силно се надявам, че този път не само мъжете ще изиграят ролята да бъдат здравомислещи, а и тези хора, които въобще не се делят по пол, по зависимости, независимости, а да бъде по концепция, по идеи и да намерят това, което могат да открият като възможности и да погледнат много добре разликата между думите и делата. Добре, хубав завършък на нашия разговор. Пожелавам едно наистина честно състезание, една сериозна, как да кажа, надпревара на концепции, на идеи и най-добрия да победи. Така, да спечели, как да кажа, гласовете, които заслужава. Аз сърдечно благодаря, че вие ме интервюрахте много добронамерено, беше ми наистина приятно, добронамерен съм към вас, така че... Да, защото днес бях попаднала в ситуация, когато тръгнаха към мен с интервюто с различни етикети. Вие сте изненадващ кандидат, а вие сте симпатичен кандидат. А вие сте кандидат на ректор. Симпатичен кандидат сте. Но не беше към мен определението, разбирате ли? И някак се почувствах несправедливо в тая класификация след мъже, друг да бъде определен като симпатичен. Надявам се да тръгнете от тук позитивно, пък и дано на късмет. Тук очакваме всички, разбира се, кандидати да изложат концепциите си. Професор Петко Петков утре ще ни гостува. Христо Бонджелов беше при колежката, Милко Палангурски също. Но успех на всички ви. Най-добрия наистина да вземе така ректорското място на един, както казах, от най-големите извън столични университети, престижен Великотърновски университет. Дано успеха да бъде за Великотърновски университет и за хората от него. Благодаря. Успех. Уважаеми зрители, ще продължим след рекламите.